Разказ за Паралия Гясма, съвсем близо до Керамоти. Има места, които не просто съществуват на картата, а остават дълбоко в сърцето ти. Такова кътче е плажът Паралия Гясма, само на няколко километра от Керамоти. Още щом тръгнеш към него, пътя минава през зелени полета и малки селца, които сякаш пазят в тайна едно огромно скрито съкровище. И накрая зад завоя се открива гледка, която трудно можеш да забравиш. Златна ивица пясък, която се протяга смело навътре в Егейско море. Плажът е истинско чудо на природата. Дълъг, тесен полуостров, оформен от вятъра и вълните през вековете. Местните хора го наричат Амаглоса, пясъчен език, който сякаш разделя морето на две, но и същевременно ги свързва. От високо гледката е приказна синьо и тюркоазено море от двете страни, а по средата тази златна пътека, по която вървиш и се чувстваш, сякаш вървиш по границата между два свята. А Гясма е плаж, който говори на сетивата. Водата е кристално чиста, толкова прозрачна, че се вижда как малките рибки играят край краката ти. Пясъкът е фин и мек, затоплен от слънцето, а морето спокойно и плитко. Идеално за дълги разходки и безгрижни дни с децата. Тук можеш да намериш всичко. И тишина, и уют. А Гясма е безлюдно кътче, където чуваш единствено песента на вълните и крясъка на чайките. Когато денят започне да приваля, плажът променя лицето си. Слънцето бавно потъва зад хоризонта и небето се огрява в огнено-червено, златно или лилаво. Морето отразява тези цветове и създава усещането, че си попаднал в картина на Пикасо. Много хора казват, че именно залезът в Гясма е момента, в който разбираш защо това място е толкова специално. Недалеч от плажа е малкото селце Агясма. Спокойно, автентично и гостоприемно. Там ще намерите къщи за гости и апартаменти, където животът тече бавно, а хората посрещат всеки с усмивка и чаша студено лузо. Отсядайки тук, ще почувствате духа на Гърция, истински, неподправен, такъв какъвто е бил винаги. Ако решите да останете в Керамоти, пътят до плажа е само няколко минути с кола и тогава ще имате привилегията да се връщате отново и отново за сутрешна разходка по златния пясък, за следобедна сянка по чедърите или просто за да се потопите в магията на залеза. Паралия Гясма е не просто плаж. Това е място за среща между морето и небето, между човека и природата, между спомена и мечтата. Място, където ти дава спокойствие, свобода и онази тиха радост, която остава с теб дълго след като си тръгнал. Наистина, този плаж е страхотен. Препоръчвам го на всеки, който търси уединение, спокойствие и красиви гледки. Нищо общо с повечето плажове, които хората посещават. Шумни, с много шезлонги, барове, различни хора с различни нрави и характери. Тук следващия човек ще бъде на 200-300 метра, а може и да го няма. Уникално кътче, в което ще бъдете само вие и природата. Задължително посетете този плаж, когато имате време и посетите Гърция. Страхотно кътче, а гледките от него и вляво и вдясно са наистина запомнящи и зашеметяващи. За повече подобни видеа последвайте канала ми.